извънземно ли е някакво животно? И това е робот. Всичките са роботи. Искаш да си говорим отблизо, добре? Мархаба. Ой! Ау, това животно е много страшно. Той е тревопасен, знам. О, Той е хищник вече. Да. Не. Добре, ама трябва да давате и пушка, като идва така. Какво това животно е, това кенгуру ли беше, Жорко? Това беше динозавър. Динозавър ли? Ау! По-назад? Чудно, много хубаво. Да. Ау, много. Марш! О, ебе! Аз обичам такива картини. Футуристичен град от 30-те години създаван. Това е тая техника, бе. Внимание! Слонови. Ай! Волейбол. Не, баскетбол е това. Баскет. То щеше да ме отнесе. Подминава като пътен знак, майка му стара. Чудесно. Много красиво. Много красиво. Много харесвам такива картини. Ей! Те са вече истински момичета. Много са хубави. Яхта с две масички. Тук сме на яхтата, на плаж. Красота е това, сега ще ги снима. Много хубаво, да. О, настолни жилища. Чудесна работа. Браво, това във Виетнам ли? Без грешка е. Много е хубаво и приятно. Това е някакво нападение. Тук са някакви младежи, които спортуват и се стрелят. Също като от Турция днес. Ужас. Ой! Някаква война. Тук се бият. Това са някой военен отряд. То ще ми изгори. Създава страхотна илюзия за движение. О, взривиха колата. Тук какво става? И си ефекти, бе, мамо. Страхотна илюзия. Много интересно е това. Какво е това животно, бе? Тези неща не са хубави. С някакъв заряд сега. Те се налитат върху него. Това ли, добре ли си? Да.